Така, здравейте, ние справим на оцеляване, в което това. Виж, давате предложения, да кажем, да не ям нещо, да кажем да не ям ябълки. И аз ще избирам някой от тях и първото предложение е да не ям месо. Така че почваме, припушвам няколко 20 минути, но има и още подясно за мен. Няма да гледам нещата от рецептите, защото аз винаги съм правил от рецептите нещата. Което знам как се прави, ще го правя. И това. Така. Крафтинг тейбъл направи. Така сега малко по-бавно, защото ще бая трудно за мен. Не, трябва да направя още ни попчета. Да. Значи не трябва да ям месо. Значи ще отглеждам пшеница, ако намеря семена. Така. Брадва няма да ми трябва. Всяко предложение за мен е нещо като квест. Ще трябва 2 епизода. Имам пред като време. Така че сега ще убивам и след 2 епизода ще го изящам. Да кажем. Да почваме да търсим камък. Пръчки ни трябват. Ще забавя, като правя така, като ги разделям. Така, кирка. Камена вече. Също трябва да почна да търся семена. Вземам камък. Така. Брадва. Добре. Не ми трябва такета. Трябва да направя меч. Но, така е лопата. Оп, вече меч. Мали меч. В това оцеляване само ще не правя нещата не по рецепти. Защото мен ми е по-лесно по рецепти да правя. Така, сега гледаме някъде да има трева за семена. Има полянка. Как двойно се чу? Защото сигурно двойно удрям. Вземе на сино цветен. Оп, семе. Кажем, тук някъде ще ме къщата. Не. Да го стъпча. Стъпча градинки. Кажем, ей тук.
Оп, още 2 семенца. Сигурно този епизод ще правя градинката и къщата. Кравички. И трябва да почна да търся ябълка. Защото тази пшеница не знам кога ще порасте. Време е за ябълки. Би стои дърво. Ми трябва. Дай ме смучо в байма. Колко най-вероятно ще е към 20 минути. Какво ще е? Вече няма така важно е да запомня къде съм ги посел. Минуто са намокря. Под водата. Махам си нещата, защото не ми трябва. И време да съчем дърво. Там няма съм. Колко вълна имам? Една вълна. Еми, трябва да правя къщичка. Ама някаква елементарна. Която горе-долу да може да напази. Е така да кажем. Аз в бъдеще ще направя по-хубаво. Защото сега колкото за през нощта. Криво го направих. Ага, сега става. Гледаме дървото, няма стигне. Пак го постави грешно. И. Добре, идем за още дърво. Бързо. 6 едва ли ще стигне. Но наблизко няма. Там всъщност. Ще ме очупя. Овче огладня, значи вече няма спринтирам. Да може по-бавно да огладнявам. Та къщичка няма да е винаги така. Колкото да се направя леко и това. Им пред да... Да, докато се направя леко ще. Правим си печка. Да, грешно поставено. Минус дюрабилити на кирката. Тук, за да не хаби много материал, ще направя слабове. Отслабвам ще тавана. Значи слабовете се правят красненки. И 6. За да е по-красиво, да е малко повече блокове, ще го направим и така. Оставя нощ. Да, не мога да поставя.
Там ще има един отдавник. Аз мога да се бия за нощта, но по-добре е да си направим къщичка. Дали нещо няма кемпи? Така, най-вероятно трябва да стигнат вече. Да. Само така. Правим врата. Още един блок. Грешно поставено. Минус durability. Така. Вече имам къщичка. Време да правим често. Как се правеше често. Мисля, че като печката на от дърво. Нали? Да. Да го чупим. Оставяме месо, защото няма да ни трябва сега. И някакви ненужни материали. Пръчката също ще ми трябва. Ами чакаме, стане ден. Ще се върна, когато стане ден. Но да не е бъгни клипа. Така, става ден. Вече. Смятам да търсим там овце. Но бавно. Залегло и това да е. Да намерим. Без храна. Ябълки не знам къде има. Крипър има. Кратер. Но има метал, лава и вода. Там има овца, ама не е бяла. Точно не гладнявам. Това не е на добре. Трябва да търся ябълки. Или гнила плът, защото това не се бъде като месо. Или са бъде. Гнила плът. Плът, нещо като месо, значи няма ям. Не, бялото. Само още една ми трябва. Или бял цвят. От кокали. Ама няма скелети. Това зомби държеше нещо. Тук какво държи? Бяла вълна ли държи? Ало. Какво държиш? Да, държи бяла вълна. Тенки зомби, ти им помогна за леглото. И за този шлем. Зомбито ми даде легло. Найс. Той просто ми каза, няма да намериш вълна или овца, но пък ще дам вълна. Thank you, зомби. Така. Зомбито просто даде вълна. Найс. И смятам това да е от епизода. Ако ви е харесал, лайкнете. Ако не ви е харесал, не дейте. Ако искате още незабравими преживявания, абонирайте се с камбанка, за да не изпускате бъдещи епизоди. И от мен довиждане. Чао!